Ние сме прост повествовател на факти и на събития. Тие места, дето зиме и лете живеят котленските овчари, както ги наричат въобще, без да ги разделят на села, са Добруджа и Карнобатското поле. Няма нужда да ви разправям, че тие овчари киснат в дебело невежество и простотие във всяко отношение. Аз бях длъжен, против волята си, да преживея цели 4 години от 1866-та 1870 година в качеството си на овчар. Баща ми беше от ония хора, които не обичат противоречие и често прибягват към дървения Господ, гдето трябва и гдето не. Денят беше 1 май 1870 година, когато аз се изправих напред му разтреперан и му обявих, че съм решил да отида да се търся честа по други места, за което моля да ми даде за 4-годишното слугуване около 100 гроша само пътни разноски, като ми извади в същото време и едно тескере. Помня само, че баща ми изрева като заклан. И това ли бях жив да чуя? А всичко друго се състоеше от псувни и проклетии, които той изсипваше подире ми, като ме гонеше из селото с един дълъг прът и удреше гдето свари. После няколко часа, същия той ден, аз влязох от една из варненските порти в града с жълт девит на пояс, турен да се вижда. Наместо големия калпак с фес на главата, смачкан като книжен фенер, който си бях приготвил от по-напред и с цигара в устата, натъкната на дълго цигаре от тръстика, което аз сам бях отсякал от варненския гьол. Стоя кафет, тръгнах из Варна от дюген на дюген да си търся господар, като се отбивах да питам само на големите магазини. Гдето попитах за място, навсякъде ме отговаряха – няма. А някои не ме удостояваха даже с отговора си, като ми посочваха вратата само с кимване на глава. След 4-дневно денонощно пътуване по линията на железницата, а не иде из шумата, можах да стигна в Рущук с отекли крака и бос. Вечерта, наместо да нощувам в царското училище, както си въобразявах глупаво от по-напред, прибрах се заедно с багажа си в един празен каик, в който за честа ми имаше и една скъсана рогощица. Един майстор абаджия ме прие да уча занаят безплатно, само за един хляб. Когато бях овчар, често слушах да приказват многознаещите хаджии, че синът на еди кой хаджия знаел 77 езика и че който знаел най-много езици, той бил най-ученият, заключаваха те. Защо и аз да не науча поне един от тия езици? Помислих в себе си и започнах от единия край. Колкото надписи имаше из града по хотелите, по консулатата, на станцията и прочие, всичките изписах на книга, на които скоро научих значението и се запознах с латинската азбука. По-късно можах да узная още и това, че езикът, за който се бях заловил, бил френският и от който знаех вече няколко думи криволяво. Аз станах редовен посетител на Рощушкото читалище Зора, гдето ден се не минуваше да ни отида. По това време именно в Рощук се самоуби Ангел Кънчев. Аз бях очевидец на това убийство. 5 март 1872 година. Убийството на Ангел Кънчев произведе на мене потресаващо впечатление. Дълго време аз не можех да забравя неговите очи, думите му «Да живей България!». Едно аз желаях да зная, което никак не можех да си обясня. Какви причини бяха принудили Ангел Кънчев да посегне на живота си. За разрешаването на тази трудна задача вземах да чета разни книги, дано намеря в тях някакво обяснение, но напразно. Понякога питах моите двама приятели,
да ми разкажат нещо по този въпрос, но те или нищо не ми отговаряха, или пък казваха да се събирам устата, защото Диарбекир не е далеч.